Не, но няма да стане. Не, въобще не си. Здравейте хора! Това е моята първа презентация за 10-ти клас. Срам и позор. Много съжалявам, че трябваше да мине толкова много време преди да дойде първата презентация. И януари месец. Но, сега е тука. И ще говорим за Родопите. По география. Нека започнем с всичко най-стандартно за Родопите. Това е планина в Южна България и с малка част в Северна Гърция. Това е най-обширната планина в България, с дължина около 220-240 км, а ширина до 100 км. Родопите около 18 000 квадратни километра или около 3 363 722 футболни игрища. Ако това го прави по-лесно. С най-висок връх, голям перлик, достигаш височина 2190 метра. В Родопите има доста реки, които отичат в Марица или Места. Разпространява се предимно тъмнокафявите горски почви, както алувиални, канелени горски и светлокафяви горски почви. На Родопите има 2000 вида висши растения и 90 от тях са застрашени от изчезване. Климатът си е нормален като за планина и общо взето това е най-същественото. И сега е време да достигнем за интересните факти, като населението, откъде идва името на планината, със специален гост Сатору Годжо. Здравейте, майни! Сега ще говорим за името на планината Родопи е с тракийски произход. И то от легенда, която се разказва за брат и сестра Хемус и Родопа, които се обичат, но боговете ги превръщат в планини, население, туризъм, стопанство. Сега етническия състав са траки, гърци, българи, власи, арменци, турци, кумани, печенеги, татари, латинци и евреи на старото население на Родопите. Сега какво е? Бог знае. Но сигурно само българи. Пещери, като Снежанка, Дяволското гърво, Ялодинска пещера, християнски и поклоннически места, археологически обекти, като крепостта Остра, мегалитни и скални светилища, стопанство. В Родопите са развити рододобив, родопреработване, дърводобив, дървообработване, електропроизводство, металообработване, машиностроене и лека промишленост. И сега, Годжо, преди да приключим тази презентация, би ли искал да ни кажеш нещо? Нали знаеш как синьо и червено прави лилаво? Да. А знаеш ли, че лилавото е кухо? Какво имаш преди под кухо? Знаеш какво някой друг път ще го покажа? Не бе, покажи. Въображаема техника. Кухо лилаво. Bye-bye.